След рекламите време за политическите коментари с самите политици. Прехвърляме се в Народното събрание в кулоарите, където в момента би трябвало да ни очаква Петър Петров от групата на Възраждане. Здравейте, господин Петров. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Петров, как оценява Възраждане баталните сцени, които се случват в някои от големите политически партии в момента? Първо държа да отбележа, че през последните два дни не съм много наясно с тези процеси, тъй като бях в Брюксел, където Възраждане учреди нова парламентарна група с нашите партньори Европа на суверенните нации. Все пак трябва да знаят българските граждани, че това, което се случва в момента в парламента, е просто уреждане на сметки, както и в ДПС, така и в Величие. Уреждане на финансови сметки и нищо по-различно. Как ще реагира Възраждане при евентуално раздаване на картите за трети мандат? Готови ли сте да преговаряте с политическа партия? Искате ли все още мандата да го получите вие и да се опитате да съставите някакъв вид експертен кабинет? След като създадохме дори и наша парламентарна група в Европейския парламент и предстои създаването на Европейска суверенистка партия, ние показваме, че правим всичко така, както се прави при растежа на политически субекти и потвърждаваме, че искаме третия мандат. От Възраждане желаем да получим от президента третия мандат. Да, това зависи от него все пак. И ако го получим, ще направим всичко възможно да предложим, да съставим проект на кабинет и съответно да го внесем в Народното събрание. С кой бихте преговаряли? Все още ли смятате, че е възможно да продължите преговори с Продължаваме промяната, Демократична България? Преди време вашият лидер каза, че са водени такива преговори оттам отрекоха. Ще ви кажа с кого не бихме водили преговори. Това са ГЕРБ и ДПС. Българските граждани са определили кои политически субекти да бъдат представени в 50-то Народно събрание. Докато то съществува и на масата е третия мандат, ние сме длъжни да ги поканим на преговори и да поставим нашите искания, които съм сигурен, че дори и вие знаете. Ако желая да ги последва, то тогава е възможно да има анти-ГЕРБ и ДПС фронт с мандат на Възраждане. Сега, имайки предвид, че вече сте готови да преговаряте с Демократична България, продължаваме промяната Демократична България, които са вероятно диаметрално противоположни на вашата идеология, означава ли това, че Възраждане се превръща в системна партия и намалява, така да речем, според много анализатори, своята радикалност? Мисля, че думата преговаряме леко се преекспонира. Представя се, сякаш ние ще направим някаква сглобка, която съществуваше до сега. Под разговори ние имаме предвид, че трябва да има мнозинства при гласуване, такива каквито имаше, например, миналата седмица, когато не допуснахме схемите на ДПС с предложените оставки на членове на регулаторите и когато видяхте, че Възраждане обедини всички останали партии, за да има анти-ГЕРБ и ДПС фронт. Това имаме предвид под разговори, но... Добре, да, това как, посоча... какво означава това, как си представяте едно бъдещо управление? Вие получавате третия мандат, предлагате правителство, което очевидно, доколкото ви разбирам, ще бъде само с ваши предложения и очаквате другите политически партии да ви подкрепят при определени политики. Така ли, правилно ли ви разбирам? Ние предлагаме правителство, което да прекрати участието на ГЕРБ и на ДПС в управлението и предлагаме другите партии да го подкрепят с гласуване в Народното събрание. Ако желаят това да се случи, могат да го подкрепят. Ако не желаят това да се случи, е тогава техните избиратели да ги съдят. Това казваме ние. Тоест, и то няма нищо с... евентуалното предложено правителство ще бъде само с кадри на Възраждане и по програма на Възраждане. Евентуалното правителство винаги сме казвали, че ще бъде с мандат на Възраждане и с предложение на Възраждане. Това е наше задължение съобразно правомощите, които имаме и съобразно спецификите на раздадения мандат. И така сме заявявали винаги, така ще бъде и до сега. Добре, дайте да поговорим малко за новата ви, за инициативата за отново провеждане на референдум по отношение на приемането ни в еврозоната и членство в еврозоната и приемането на еврото. Доколкото разбирам, вече не сте самия, сте заедно с Има такъв народ. Какво е различното този път при сравнение с предния референдум, който не мина и беше спрян от Конституционния съд и Народното събрание? Различното е, че след като вчера Възраждане сформира нова парламентарна група, шеста в Европейския парламент, първото нещо, което тя ще направи, е да внесе и петиции, и декларации, и искане към Европейския парламент, той да подкрепи провеждането на референдум в България за запазване на лева, тъй като искаме да покажем на българските граждани кое е различното. Различното е, че вече нашите европейски партньори ни подкрепят и европейските институции ще бъдат потърсени за подкрепа, за да може гласът на българските граждани
чрез провеждането на референдум и да бъде чут нещо, което ние искаме и което засягаме дори и при управленската си програма. Е, добре, но каква е разликата спрямо решението на Конституционния съд? Това не разбирам. Какво общо има новата европейска партия с решението на Конституционния съд? Нека да напомним, че решението на Конституционния съд касаше процедурата при приемането на предходното решение на Народното събрание. Конституционният съд отказа да се произнесе дали въпросът ни е законосъобразен или не. Тоест, той отказа да се произнесе по същество по отношение на референдума, което означава, че ние, разбира се, имаме възможността отново да поискаме да бъде проведен такъв референдум и разберете, такъв референдум рано или късно ще бъде проведен. Сега големият въпрос не е в това, а дали ще събирате отново подписи или ще се възползвате от правото на над 48 души, имайки преди, че сте заедно, представители, народни представители, имайки преди, че сте заедно с Има такъв народ, да поискате директно провеждане на референдум през Народното събрание. Вече го направихме още вчера и държа да посоча, че ще се възползваме от всички наши възможности и правомощия, които ни дава както правилника за организация и работа на Народното събрание, така и Конституцията, за да постигнем провеждането на този референдум. Всички механизми ще използваме. Очакват, все пак, въпреки подаденото от вас желание за референдум, доколкото разбирам, това решение пак трябва да бъде взето от Народното събрание, нали така? Точно така. Очаквате ли то отново да се окаже в Конституционния съд? Очаквате ли този път да има произнасяне конкретно по въпроса? Защото знаете, че имаше брожение за самия въпрос. Очаквам на първо място Народното събрание да преразгледа позицията си от миналата година и да приеме решение, с което да проведе този референдум. Като ще ви посоча един пример от преди десетина минути. Именно заради гласовете на Възраждане, едно решение на Народното събрание мина в една конкретна посока, не в тази посока, в която желаяха ГЕРБ и ДПС. Така че на първо място нека да направим всичко възможно Народното събрание да приеме решение, с което да проведе референдум. Ако това не се случи, след това да говорим за евентуалното повторно сезиране на Конституционния съд. Ако референдум се проведе и българските граждани все пак гласуват в подкрепа на еврото и еврозоната, ще спре ли Възраждане да води кампания срещу еврото и еврозоната и ще се, така да кажем, ще приеме ли гласа на българските граждани? Възраждане винаги е приемало гласа на българските граждани. Има една много кратка и съществена българска поговорка. Глас народен, глас Божий. Каквото реши българския народ, това ще бъде. Ние искаме да създадем култура в българските граждани да гласуват на референдуми и така да се решават най-важните въпроси от нашето управление. Това е най-важната тема, по която ние работим и която залагаме в нашата управленска програма, така че нека българския народ да види, че неговия глас има значение. Добре, през половината част от разговора вода дърпахте темата към създаването на новата група в Европейския парламент. Дайте да поговорим малко за нея. От вчера, доколкото разбираме съставена група, Европа на суверенните нации, каква ще бъде нейната цел, какво ще се опита да постигне Възраждане през новата си така суверенна група в Европейския парламент? Също, за което говорим до сега и се опитваме да постигнем и до настоящия момент, Възраждане ще се бори за това гласът на България, на суверенна България да бъде чут, да бъде спряно това погубване на българския суверенитет, националния суверенитет, което виждаме дори в Народното събрание, чрез приемането на най-различни директиви и регламенти, много от които не отговарят на българската обективна действителност и ще искаме българската държава, разбира се, да има по-голямо участие в европейските процеси. Веднага ви давам пример. Голямото желание на Възраждане България да почне да получава повече пари, отколкото внася като членска вноска в Европейския съюз. Например, за тази година 2 милиарда и 400 милиона лева от държавния бюджет отидоха за вноска в Европейския съюз. Ние от Възраждане искаме България да получава по-голямо финансиране, което да стига до българските граждани. Ама господин Петров, България е нетен получател на средства. Това вие го казвате. България, виждаме колко е нетен получател на средства. За съжаление, парите от Европейския съюз на първо място не стигат. Давам ви отново пример. Парите с втората вноска от плащането по плана за възстановяване и устойчивост. Плана за възстановяване и устойчивост няма общо с европейските фондове. Разберете, че парите, които България получава от Европейския съюз, са по-малко от парите, които дава. Това не е вярно, това е фактически невярно. Показват го всички изследвания до момента. България е един от държавите, които са нетен получател на средства от Европейския съюз. Напротив, тук няма място за спор, знаете го много добре. Парите от плана за възстановяване са част от европейските фондове. Европейския съюз и така ще продължи и да бъде. Ние не получаваме достатъчно финансиране, дори ако щете сравнено с останалите западноевропейски държави. Ако кажете,
че българският фермер получава толкова помощи, колкото получава френския фермер или италианския земеделски. Аз не казвам това, господин Петров, казвам, че България е нетен получател на средства. Разбирате, че няма да получи колкото френския фермер. Знаете много добре как се разпределят средства от европейските фондове. Вижте, въпросът, големият въпрос е така ли ще работи вашата група в Европейския парламент? Хора в Европейския съюз и да не сме втора категория членове, ние българските граждани заслужаваме да получаваме толкова пари, колкото получават френските, италианските фермери и испанските. Това означава ли, че трябва да правим вноската, която прави Франция в Европейския съюз, защото тя дава доста повече пари от нас? Това означава, че ние трябва да направим така, че да имаме същото развитие на икономическо развитие, каквото имат и тези държави. Това не зависи ли от вас в парламента? И от брюкълската администрация зависи, разберете. Това трябва да направим ние. Не сме втора категория членове на Европейския съюз и ще го покажем с нашата нова парламентарна група, която ще, разбира се, ще се увеличава с тези наши искания. Добре, много ви благодаря. Петър Петров от групата на Възраждане ни беше на гости от кулоарите на парламента. Поговорихме си за политическата криза, за възможностите пред